Здравейте! Аз съм доктор Дилян Бъчваров и днес искам да ви покажа нашето дентално бижу в Благоевград. Заповядайте! Искам да ви покажа нашето творение на изкуството, наречено Дентална клиника Бъчваров, което направихме за вас, пациентите, да се чувствате комфортно, да се лекувате в една уютна среда и на първо място бих казал абсолютно безболезнено. Тези, които ме познават, знаят за какво става въпрос. Искам да ви покажа моя кабинет, в който аз прекарвам може би почти половината от работния си ден. Другата част от работния ден прекарвам в имплантологичния кабинет, който малко по-късно ще ви покажа. С какво разполагаме? Разполагаме с един последна мода стол, юнит от Dentsply Sirona, най-доброто в света. Имаме монитор, както сигурно тук ви прави впечатление, който е свързан с нашето 3D, който е свързан с компютъра за секторни снимки и както се вижда тук, цялата информация се предава горе върху екрана. Ние може да поясним на пациента за какво ще работиме в деня на неговата манипулация, след което може да направим снимка, да покажем на пациента какво е свършено. Тъй като много хора може би не са запознати, аз отделям достатъчно време за да обясня и за да разбират за какво става въпрос. Ето имаме и една друга машинка, също от Dentsply Sirona. Това е най-доброто в света. Може да се провери. Това е машинка, с която вземаме отпечатъци. Аналоговите отпечатъци сме ги свели до минимум, т.е. използването на дъвка и на силикони почти не се прави в нашата практика. Ще ви покажа и другия кабинет, с който разполагаме. Кабинетът също е оборудван с чисто нов дентален юнит от Dentsply Sirona, който е изключително удобен. Това, на което най-много държах и на което най-много държа, е повърхностите да бъдат изчистени от шишенца, от шпателки, от всякакви видове остри неща, които първо допълнително натварят психиката на нашите пациенти, сядайки на стола, те гледат някакви шишенца и остри предмети, които, мислейки, те отиват вътре в тяхната уста. И второ, може би най-важното е хигиената. Хигиената за нас е на първо място. На първо място всичко да бъде изчистено, да няма нищо отгоре по плотовете. Всичко е събрано в шкафовете, както виждате, всичко е опаковано, стерилизирано, написано с дата. Затова имаме толкова много шкафове, защото ние знаем за какво е пациента и си отваряме съответния шкаф. Сега да преминем към моят доста любим кабинет, в който прекарам другата половина от деня си. Това е нашия специално оборудван за дентални импланти кабинет. Ние разполагаме с един голям екран, който е свързан с 3D-то, което след малко ще ви покажа, за да може да планираме нашите случаи предварително в присъствието на нашите пациенти. По време на манипулацията ние може да виждаме в реално време къде се намираме, къде се намира долночелюстния нерв, къде се намира синуса, къде се намира другите нерви, артерии, за да бъдем абсолютно внимателни и предпазливи към нашите пациенти. А сега искам да ви покажа, преминавайки през зоната за комфорт, защото за мен това е зона за комфорт. Тук чакат нашите пациенти. Нашият 3D рентген, който е най-добрия в света, няма по-хубав от него и по-скъп естествено, с който ние детайлно гледаме през коста на хората. Допреди няколко седмици ние пращахме пациентите на други места. Сега в момента разполагаме с апаратура, която може да ни служи верно, за да сме по-безболезнени към хората. Ние искаме да бъдем абсолютно безболезнени. А сега, ако искате, мога да ви поканя на едно кафенце. Както видяхте в видеото, това е нашата дентална клиника Бъчваров, която сътворихме с голяма, огромна любов, която направихме единствено и само за вас, пациентите, за вас, хората, за да може да се чувствате уютно, за да може, когато ходите на зъболекар, да не чувствате страх,
за да мога да се преборя с вашия страх, тъй като доста хора, ходейки на зъболекар, мислят, че ще изпитват болка. При мен всичко е абсолютно безболезнено и това го казвам с пълната умисъл, тъй като хората, които ме познават, знаят за какво аз говоря. При мен болка не съществува. Анестезията е толкова добра, че хората с нетърпение чакат следващия си час при нас. Ние сме тук да работим само и единствено за пациентите, за нашите пациенти, за вас, за да може вие да се чувствате уютно, комфортно, за да може да преборите страха си. Защото ние, зъболекарите, не сме демоните във вашия живот. Ние сме тук, за да ви помагаме. Ние сме тук, да, правим го и срещу съответното възнаграждение, но при нас цените са абсолютно достъпни, въпреки комфорта, който ние разполагаме. Ние не сме от типа зъболекари, които трябва да ви съблечем преди да напуснете нашето здравно заведение. Ние тук работиме за хората, работиме за вас, за да може да се лекувате абсолютно безболезнено, за да може да почувствате уют, комфорт и удоволствие, ходейки на зъболекар, а не насъденото от едно време машинката, която зъболекара върти с крака и ремъка стърже и мирише на изгорял зъб. Това абсолютно не съществува вече. Забравете. Ние разполагаме с най-добрите машини в света. Аз ви показах, всичко е на Dentsply Sirona. Sirona е водещата световна марка. Няма по-добро. Няма по-безболезнено. Всичко е направено само за вас, пациентите. Пациентите са на първо място. Още когато ходих на специализация в Англия, имах една от моите менторки, казваше Dylan, patient first. Искам да ви благодаря, че изгледахте видеото до край, че бяхте с нас, че отделихте част от свободното си време, да ви пожелая да бъдете здрави, силни, засмени, с красиви усмивки. Какво повече му трябва на човек? Бъдете благословени! Нека Бог бъде с вас!